форматиране на електронна таблица. Стартиране на презентация. Кликнете на старт бутона в долния ляв ъгъл на работната лента. Кликвайки на стартовия бутон се отваря стартова лента, от която селектирайте Application или всички програми. В категорията всички програми селектирайте Microsoft Office. В стартовата лента селектирайте Microsoft Excel. На работната площ се стартира прозореца на програмата Microsoft Excel. Клетка – това е пресечното място на даден ред и колона. В клетката може да се въвежда текст, число, дата, време или израз. Форматиране на клетка. Селектирайте клетката с ляв бутон, след това кликнете десен бутон, отваря се падащо меню, което избираме формат Cells. Отваря се прозореца формат Cells, където в категорията Number задаваме типът на данните, които ще се въвеждат в клетката. Ако селектираме Number, то в клетката ще се въвеждат реални числа с конкретна точност след десетичната запетаята decimal places. Ако селектираме currency, то в клетката ще се въвеждат валутни стойности с точност след десетичната запетая decimal places. Date дава възможност да въвеждаме времеви параметри в клетката за изчисления на базата на датата. Percentage дава възможност в клетката да се въвеждат стойности в проценти с точност след десетичната запетая decimal places. Fraction дава възможност въведеното в клетката число да се представи като проста дроб. Категорията Alignment ни дава възможност да позиционираме съдържанието на клетката хоризонтално подравняване, ляво подравняване с отстояние, централно, дясно с отстояние, двустранно подравняване. Отстоянието се въвежда в полето Indent. Вертикално подравняване, подравняване Top, Center, Bottom. Ориентация дава ни възможност да изпишем съдържанието в клетката вертикално или в определен ъгъл. Категорията Тест Кустови Контрол Врап Текст ни дава възможност да изпишем съдържанието без да се променя ширината на клетката, промяна имаме само в височината на клетката. Категорията Тест Кустови Контрол Шринг Тофит ни дава възможност да изпишем съдържанието без да се променя ширината и височината на клетката. Категорията Тест Кустови Контрол Мърч Селс ни дава възможност да обединяваме клетки, като променяме структурата на таблицата. Категорията Фонт задаваме шрифт, стил и размер на изписване на символи, цвят и стил на подчертаващата линия за драскване, горен или долен индекс. Категорията Border избираме цвят на ограждащата линия, тип на линията, задаваме къде ще има контур и натискаме бутона OK. Категорията Fill задаваме цвят и щрихи изпълващи клетка. Кликвайки на More Color се отваря прозорец с допълнителни цветове. Категорията Fill задаваме цвят на клетката. Кликвайки на Fill Effect се отваря прозорец, в който можем да направим смеска от два цвята, вертикална, хоризонтално, централно и диагонално смесване на цветовете. Категорията Fill можем да задаваме штрихи, Pattern Color задаваме цвят на штрихата.
задаваме стил на штрихата и натискаме бутона ОК. Категорията Protection дава възможност да заключим селектираната клетка или работна зона. Съхраняване на работната книга или на екселския файл, селектирайте категорията файл в командната лента. Отваря се падащо меню, от което селектирайте Save As. Отваря се прозореца Save As, избираме директория, където да се съхрани файла, задаваме име на таблицата и натискаме бутона Save. Ето така изглеждат файловете, създадени от програмата Excel. Приятна работа с електронните таблици!